печелиш без да ходиш на работа. Тук нямам предвид да не работиш, а просто да не ходиш на работа. Това означава да работиш за себе си. Останете до края, защото обещавам, че ще бъде интересно. Това, което имам предвид, е мрежовия маркетинг. Но не такъв, какъвто го помним от ерата на козметичната марка, която всички познаваме, а начина да създадеш успешен собствен бизнес. Всички се спомняме как едно време майките ни се разхождаха с каталозите и една торба с мостър при приятелки и познати, промотирайки продукти от фирми, заложили именно на мрежовия маркетинг. Но днес понятието може да има съвсем различно значение. Компанията, за която говоря, е Amway. Защо точно Amway? С над 60 години опит и иновации, марката предлага клинично тествани и сертифицирани продукти с натурален произход и, забележете, отгледани в собствени биоферми, без ГМО, без изкуствени осветители и токсини, като повечето са био, веган и изключително екологично чисти. Но Amway е и възможност. Възможност да станеш партньор. Не просто да продаваш продукти, а да имаш собствен бизнес. Печелиш освен от продажби, но и купиш на допълнителни проценти. Схемата за печалба е супер добре структурирана и дава възнаграждение за всяко едно постижение. И понеже видеото стана доста дълго, спирам, но ако искаш да разбереш повече за продуктите и защо те са толкова различни, повярвай ми, те са наистина супер различни от повечето неща на пазара, но както и за възможността за собствен печеливш бизнес, ми пиши ми лично съобщение, ключовата дума "искам" и ще ти изпратя PDF документ, където съм се опитала да опиша абсолютно всичко, което е важно. Повярвай ми, заслужава си да отделиш 10 минути, ако искаш да започнеш нещо ново и печелившо със себе си.